И какво така хора, аз съм Интерболът. Тук до мен е Криско БГ и ние сме в моя сервер. Здравейте! Аз съм Онер и има още един Онер, ще да ви покажа на Warp Staff. Значи, ето ги Онерите. Да хака 2013 главен Онер. Да питю Онер. Онер Блейсой. Блейсой. Онер Ерен Тайн. Ерен Титан, ли? Админ, не мога да чета. Айчилиес, Вип, Дивака, Дено, 91. Админ, Порно, Старт, админ. ХБ, Х, Гамер, Вип, Вип, Марио, HD. Админ, Алчарт, 01. Админ, Хиперзлати. Админ Коко 18, Вип Джай Джай Ман, G13 донатор. И ето ми тез. Значи, другове да покажа. Значи, ние ще ви разведа из ларповете. Първият ларп е ларп 1-1. Търси си билдър. Ето, 1-1-то. Тук става. Другия ларп е Warp End, който аз го правих. Нямаш кой. Ето го. Това е някаква тъпа дупка. Тази дупка аз си правих. Ето я, дупка. Тук съм направил стълбички и тук даренията за хората. Другия Warp е. Event. Warp Event. Тук правим евентите. Днес има и евенти поинтс. Няма някои честове, но няма нищо, няма сега да го поставям. Другия ларп е ларп фот, който аз пак го правя. Ето го, прасетата. И под това има спаунер. И значи, другия ларп е ларп фпс. Ето го. Е, тук скачаме IP-то в писанието, само че не е на мястото. Другия ларп е ларп джъмп, който не е много труден. Ето го. Но ви трябва май спринт. Ето го. Ето го. Оставете ми. Ето го. Чакаме малко. И ето го, ето си го минаваме, наградата си има, наградата не съм изложил, но ще я сложа, две положенки и така, ще сложа и, а ето, това да се каже, 16 метров, малко дърво, а ви да се съм сложа? Еми не знам човек, защото от хората не влизат, аз къде на хора, ето ваша е наградата за този джъмп. А другия ларп джъмп 2. Ето го, ще го напишу. Ларп джъмп 2. Ето го. И така си го минавате, минавате си го. Само гледате, не паднете тук, защото умиргате. Давате, давате. И ето я наградата. Даже сложа кит модера. Модера. То ще сложа един кит, още един кит модератор. И така, другия ларп е. Ларп Red Hair. Който аз го правих. Добре, казвай. Дайте хора, абонирайте се за моят приятел. Той много добър начин. Моето ми дай време, аз може да правя спамера. Ако иска, той може да разпрява да ми вие стана. Ако искате, може да направя да ми... Ако искате да посетите този сервер, че му на... Ако чете всичките ранкове, може да платявам. Той е ларп, е ларп, пипил. Тук скачате. А, да ми вие стана, ако може. Значи, абонирайте се за него, за мен и за неговата компания. Значи, аз съм лично по-ласкан, където съм това хипер много яки пич. Мата страна е това. Става ли ако забравя се, абонирайте коментарите.
Добре, тихо. Не искам гъма или и там с такава се съв не се чува хора. 10 дайс муте, 10 минути дайс бан, бан дай, дай. Да бе, не ме трябва да купиш. Другия ларп е ларп снайк. Който, ох, снайк. Ай! След малко ще дойде ти го пита, защото и значи... Чакай. Тя че не влезе. А, как не влезе? Също. И, и, и. Така. И ето го минават снайка. И накрая има кит до... Аз по кит до натура. Ма имаш и награда. А, да, ето я. Наградата. И ранка е кит донатор. Аз пък кит донатор. Ранка е донатор. Ако значи ларп, не, как беше много вип? Другия ларп е ларп. Ларп, став. Вие, аз го показах. Човек, как беше много ларп, дето от фак, бе. Това е ларп сам. Вип, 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 и тук излизате и почвате да оцелявате. Вие знаете. Другия ларп е ларп, ютубър. Значи, ютубър, за да станете ютубър, ви трябва да имате поне 100 абоната или 200. И да сте абониран за канал HK213 долу направо. Не HK213 долу направо, а HK213. Има разлика. И за моя канал се абонирайте. Криско беге, че аз да го видя спално. И това са ларповете. Няма смисъл да правиш нова, е. Чакай, спри, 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 спри. Чакай, не е за смир, това ще. Добре, за сега това е спално. Тук има емералди отдолу, добре, няма проблеми. Нашко да имам там чоп за ларп, потъм, абе, човек, сега няма да правим нищо. Сега само такова. Да, че има много подобрения в сервера, ще правим много яки работи. Ако искате да станете билдер, да се такова... И админ се абонира... Тихо е! И има, има, има скайп на двамата, той ще стане админ, аз ще стане, аз съм онер. За сега. Да кажа на моят скайп е плюс 204, ако някой ще иска да попадат да ми се обади просто. Моя скайп е 5 отдолу на GTA, звънете, може да се кандидатирате за билдер, за донатор, за модератор и така нататък. И за админ. А за админ, май не може. И до... Надявам се да ви е харесал клипа, абонирайте се, дайте пожелите на новото клипа и... Дайте се абонирайте за безплатно съобщение, знаете! Добре, а и... IP-то в описанието на клипа и... Да, и сега ще... Май не се смени IP-то вече, подобрение в сервера имаше, аз го направих и... IP в описанието, дано не се смени IP-то. Чао!